се отклоняват вашите мисли на някъде другаде, защото Исус е на това място. Ние сме от град Чирпан, казвам се Мишо и съм пастор на християнски център Спасение град Чирпан. И за нас е чест и удоволствие тази вечер да дойдем в вашето село с една единствена цел. Да покажем колко ви обичаме. Амин. И второто нещо да кажем, че Исус Христос ви обича. И на трето място да кажем, че сме дошли да подкрепиме този мъж на вяра и чест, Данчо, който пътува тук на това място да казва и да проповядва Божието Слово. Сега, когато ние ще издигаме глас в хваление, аз ви моля от Божия страна да протегнем ръцете си в нашите джобове, да сееме за Божието дело. Тук в това село да има църква. Църква, където хората ще получават не Данчо, църква, където вие ще получавате Исус. Защото вие имате нужда не от човека Данчо, а от Исус Христос. Нека да ръкопляскаме за Исус. Нека да ръкопляскаме за Исус. Нашите ръце не са дадени да направят кражба, а тези ръце са дадени за да прославят Господ. Исус е Господ на вашето село. Затова ние в момента, след като ще се поклониме на Господа с една песен, ще мине и дарение. Просто не се щедете да дадете на Господа. Господ даде живота си заради нас. В Евангелие на Йоан 3,16 казва: и Бог до толкова възлюби света, вас, тебе, моя братко и сестро, че предаде себе си за откуп на твоите грехове. Ти си опростен. Затова тази вечер си на правилното място и след това ще заемат място Методи и Яшарка и всички заедно ще хвалиме името на Царя. За внимание, музика! Можем ли да извикаме Алилуя? По-силно, по-силно! Това трябва да се чува чак в Чирпан! Алилуя! Господ Исус Христос да ви благослови, да ви пази, да ви закриля за винаги. Хора, искам да ви кажа нещо, докато моя брат Лато намери музиката, която ще изпеем. Много е важно ти, когато дадеш финансите си, дори е 1 лев, дай го от сърце, защото Господ цени твоите финанси. На това място ние сме отделили от нашето време, ние сме оставили домове, семейства и сме излезнали тук на това място. Да ви кажа ли защо? Защото ние ви обичаме. Искаме да кажем, че Христос ви обича. Имате невероятен кмет на вашето село, който също е благословен и блажен. Можем ли да хвалиме Господа? Алилуя! Пригответе финансите си и ще мине дарение сега с тази песен. Когато ме погледнеш, разцепиш моето сърце с любовта ти вечна и безкрайна, пленяваш ме. Поклоните ти, Господи, почива си душата ми и силно я изпълваш ти, Исус от себе си. Дълбоко мене викаш, сърцето викаш, обичам те, Исус. Желая силна, желая само тебе. Хвърлете вашия дар. Дайте вашето семе за църквата във вашето село.
Христос гледа сериозно на вашите финанси. Благославяйте Господа, душа моя, с вашите финанси, с вашите средства. Когато ме погледнеш, разтапяш моето сърце. С любовта ти силна и безгранична целуваш ме. Покоите ти, Господи, почива си душата ми. Ти силно я изпълваш ти, Исусът себе си. Дълбоко в мене вика, сърцето вика, обичам те, Исус. Желая силно, желая само тебе, като спасител в живота ми. Дълбоко в мене вика, сърцето вика, обичам те, Исус. Желая силно, желая само тебе, като спасител в живота мой. Дълбоко в мене вика, сърцето вика, обичам те, Исус. Желая силно, желая само тебе, като спасител в живота мой. Дълбоко в мене вика, сърцето вика, обичам те, Исус. Желая силно, желая само тебе, като спасител живота му. Можем ли да ръкопляскаме за царя на славата Исус, защото Той заслужава и Той е жив. Вижте, искам да ви кажа нещо много важно и специално. Тук в това село ще имате църква, където вие ще влезнете свободно, където вие ще се чувствате свободно, където вие ще се чувствате изцелени, където вие ще се чувствате възстановени. Тук на това място ще ви служи моя брат Данчо, който Господ Исус Христос го е благословил, който Той го води и ръководи. Вижте, ако все още не си сял твоето семе, има хора, които минават, хвърли дара си там, хвърли семето си там и това семе ще даде стократен плод. Дори след време, дори да си коства 1 лев, братко и сестро, не дей да се скъпиш, дай го за царя, защото Исус Христос е дал целия си живот за тебе. 1 лев, 5 лева, всеки ден даваме по 5 лева за цигари, всеки ден даваме по лев за кафета. Не можем да дадеме 5 лева за царя ли? Напротив, Сатана иска да открадне твоите финанси, Сатана иска да открадне твоите пари. Ето сега е момента ти да кажеш на Сатана: стоп! В името на Исус! Аз ще дам тези 5 лева, аз ще дам тези 50 стотинки, аз ще дам тези 1 лев за моя цар Исус Христос, защото тук ще имате църковна сграда, където ще станат чудеса. Господ да ви благослови, да ви пази, да ви закриля и завинаги. Когато дойдем следващия път, ние вярваме, че ще дойдем в тази нова сграда, където ще се поклоним на Господа. Бог да ви благослови. Амин. Слава на Бога! Много сме докоснати тази вечер от нашия Бог. Искам другата изненада, която ни очаква, и ни мои приятели, които бяхме в Атина, ви казах от начало, моите скъпи брати и сестра, Методи и Ешарка, да ги поканя тук на сцената. Нека да ръкопляскаме на живия Бог! Нека да извикаме: Исус! Хваля те!
Амен. Продължаваме да го хвалим. Амин. Нека да ръкопляскаме на Господа силно! Силно! Нямате ли ръце? Нямате ли ръце тази вечер? Я да видим ръце! Бог ни е дал ръце, крака, очи! Дал ни език! Да го хвалим! Амин! Слава на Бога! Благословен да бъде Исус от Назарет, в чието име сме се събрали тук тази вечер. Нека да му ръкопляскаме още веднъж мощно. Той заслужава вашите овации, вашите аплодисменти по всяко време. За нас е удоволствие, че може да бъдем част от концерта евангелизацията. Тази микрофония не идва от мене, между другото. Да. Така че вярваме, че нашето събиране не е случайно. Много бих искал Исус да бъде Господ на Чалъкови. Всеки да познае, че Той е пътят, истината и живота и да се преклонят пред Неговите нозе. Нека кажем едно силно амин и още веднъж да му ръкопляскаме. И тъй като е Шарка много приказлива, аз ще дам думата и на нея. Този микрофон е набожен. Чакайте. Здравейте и от мен, бъдете благословени. Сърцето ми се радва, че сме на едно място тук. Християните и невярващите. Пожелавам всеки един човек, който не е приел Бог, наистина Господа го докосне и да го приеме за личен спасител. Защото вън от Бога няма добро за нас. Затова побързайте, приятели, приемете Господ за ваш спасител и бъдете спасени с целите си семейства. Амин. Хайде ръкопляскайте на царя! Лей, лей, лей! Дайте ни мощни аплодисменти на Господа! Хайде! Още малко музиката, може? Аз благославям този ден, когато ти намери ме и ме спаси. Сега вървя след тебе смел и радостен, защото ти живееш в мен. И ме видях, когато бях без помощта, съвсем сама, оплашена. До помощта ти и за миг не закъсня, да ме спаси от бурята. Аз искам Да съм глината в ръцете ти, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както искаш с мен, Исусе, работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. Аз искам да съм глината в ръцете ти, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както искаш с мен, Исусе, работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. А вие негови ли сте? Затова му ръкопляскайте. Не си жалете ръцете за него. Още! Ей, първо делци, амен, Рома! За всяка моя сутрин ти благодаря, че пак и пак събуждам се. Деня, нощта, дори и тишането ми, дължа ги аз само на теб.
бъдеш мой. И както искаш с мен Исус се работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. Аз искам да съм глината в ръцете ти, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както искаш с мен Исус се работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. И за това отново му ръкопляскайте. Хайде! Ръкопляскайте на живия, на най-достойния Исус от Назарет. Хайде! И отново аз искам да съм глината в ръцете ти, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както искаш с мен Исус се работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. Аз искам да съм глината в ръцете ти, да бъда твой, ти да бъдеш мой. И както искаш с мен Исус се работи. Оформяй ме, ето аз съм твой. още му ръкопляскайте. Хайде! Ей, добре, така е сигурно, поне че ще работи това. Добре ли се чувствате? Има ли на някой, на който да не му е добре да стигне ръката? Ще ви дам по 5 лева. Щом сте добре в момента, Божието Слово работи. Библията казва, че там, където е духът на Господа, там е свобода. А там, където има свобода, има спокойствие, мир, усмивки и всички хубави неща от небето към цялото човечество. Амин. Всички ли разбирате цигански? Всички разбирате цигански. Има ли някой, който да не разбира? Има, да, ама... малко сте. Така че да си намерите преводачи. Халелуя. Днес ще хвалим Господа неограничено с всякакви ритми и стилове. Аз винаги съм казвал, защото Той е номер 1. И Той заслужава да дадем най-доброто от себе си по всяко време. Не е задължително да си приличаме и да сме еднакви. Хубаво е, че сме уникални и специални в очите на Господа. Например, аз винаги съм се шегувал, ако имаше още един Методи, нямаше да мога да го преживея. Нямаше да мога да спа, честно. А толкова е хубаво, че си уникален и специален в очите му. Амин. Нека да му ръкопляскаме още веднъж. Сега ще ви запея нещо много старо, от 95-та година, тогава, когато аз повярвах. И до ден днешен не съжалявам, че съм предал живота си на Господа. Бях много малък, не че сега съм много голям, ама не съм и много малък. Ей, колко бързо мина времето, станахме на по 45. Давай, гледай. Пирем право, Българен, отром си славно, дай победи ме. Пирем право,
отром си славно, дай победиме. И наистина, както аз казвам, да бъдем комши на небето. Всеки да върви по пътеките на Господа и един ден да се видим там, за където сме се запътили. Амин! Кажете едно силно амин, да разберат, че ме слушате. Сега ще спем нещо по-весело. Имаше едно музикално желание. Кое беше обаче? Някой беше си поръчал една песен. Не ти. Работи. Да не спре пак. Халелуя.